детските приятелства, това е грандиозна тема. Значи, когато става дума за сприятеляване, за сближаване с друго дете, това е вече фазата след третата година. Тогава може да очакваме нашите деца наистина да започнат да откриват, да преоткриват външния свят, извън уютния свят на нашето семейство. Така че за приятелство може да говорим в детската градина, за приятелства в училище, в пубертета, как продължават тези приятелства, как може да се... Реално има и въображаеми приятелства. Например, около третата година много деца имат въображаеми приятели, много родители се притесняват за това, всъщност въображаемите приятели, всички специалисти добре знаят, че това е ресурс, изключителен ресурс за детето ни. Ще си говорим и за въображаемите приятели, ще си говорим и за приятелите на детската площадка и как може децата да реагират спрямо различни типове деца, спрямо агресора, спрямо пасивния, спрямо провокативния и така нататък. Ще си говорим за това какво се случва между момчетата и момичетата в пубертета, как се случва така, че детето може да бъде приобщено в някаква общност, която му е чужда, която му е несвойствена. И за приятелствата ще си говорим естествено на нашия семинар и ще можете да ми зададете всички свои въпроси, аз да ви отговоря с каквото мога.